Има ли тръпка? Притеснявам се единствено дали ще удържа на темпото. Раз, два, три, четири, пет. Раз, два, три, четири, пет. Ляво, два, три, четири, пет. Основно, два, три, четири, пет. Раз, два, три, четири, пет. Ляво, два, три, четири, пет. Раз, два, три, четири, пет. Основно, два, три, четири, пет. Когато не спортуваш, се изгоряваш още на загрявка. Ами не ще се справиш? Не. И Боян си избра най-готиното девойче. Колкото и да се опитвам да се гавря с теб, не мога да не призная. Браво! Групата е занапреднали, затова пропускам половината танци. Не е само за това. Само за това е. Не. Прекалено са сложни за първи път да ги танцувам.